За тебе. И за твоите другарчета. Мати, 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 мати. Ой, мати. Мати, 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 тука, иди. Вечеря. Скажи ей тука, да ты сможешь. Нали, минали под колко ги беше страх? Не, те уния бяха май по-дивите. Те са тук са доста котът, не са само тия. Не, това е малко по-дивичко. Чуди са да дойде ли, да ни дойде ли. А сега ще се махне и ще се наедат на спокойствие. Мати, две да идеш, бе.